Здравейте в Агри подкаст. Аз съм Биляна Вачева, с мен е Христина Василева. Добро утро! Добро утро! Здравейте от мен! Хриси, през седмицата така имаше доста интересни теми, които, като изключим политическата обстановка в страната, ни направиха доста интересно впечатление. И те бяха свързани конкретно с земеделие. Между другото, ми направи впечатление, че докато върват тези политически събития в страната, някак си земеделието затихна, почти нямаше новини, но изведнъж изскочиха някакви неща любопитни. И то важни на всичкото отгоре, неща, за които ние така коментираме от доста време, нали, практики на консултанти, на фирми с... за семена, за растителна защита, препарати и така нататък, да излезе един списък, по който ти работи, чува се с различни хора, да ни разкажеш за него какво точно представлява той. Да. Това беше много изненадваща информация, защото реално всичко тръгна от Националната асоциация на зърнопроизводителите, които пуснаха едно съобщение, че има такъв списък с одобрените органични торове, които да могат да се използват в екосхема 3. Там, само да кажем екосхемата, за да не се объркват хората, защото те всичките са... Това е за запазване и възстановяване на почвения потенциал, насърчаване на зелено торене и органично наторяване. И там всъщност аз не можах да първоначално да разбера защо се случва през асоциацията и си поговорих с Илия Проданов. И той ми каза, нали, информацията, която беше, нали, дойде от него, е, че те са настояли този списък да стане публичен. А каква е историята? Когато се пуска предложението за изменение на наредбата, която е за интервенциите, вътре има един текст, в който се казва, че БАБХ трябва да направи извадка от регистъра на тези органични продукти, които се използват за подхранване, и да се даде на фонд земеделие. Тоест, когато хората започнат да кандидатстват по екосхемата, фонд земеделие да не си вади от регистъра, който пустим, с какви съставки е и там всичките необходими изисквания, които са заложени. Тук е много интересно, защото никъде наистина не пише, че тази информация трябва да бъде публична. И в същото време, ти като земеделски производител, като фермер, участваш по новите екосхеми и въобще не знаеш какво точно се случва, си купуваш някакви препарати от различни консултанти, от различни компании, които идват, обясняват ти как техните препарати са допустими по екосхемата, как техните препарати ще имат прекрасно действие върху твоето поле, почва и така нататък. И много често това е така, често казвам. Казваш, нали? И ти така казваш, окей, дайте ми определени количества от този препарат. Обаче, какво става, когато този списък не е публичен, ти отидеш в фонд земеделие, те ти отворят списъка, погледнат, че този препарат го няма и ти кажеш, съжаляваме, не може да участвате по тази тема. Точно тук е трики момента, да. Тоест, БАБХ са щели да дадат списъка на фонд земеделие и хората няма да знаят всъщност какво да използват, за да прилагат екосхемата. И всъщност това, което Асоциацията на зърнопроизводителите са направили, е да помолят, така разговаряли с Министерството, този списък да стане публичен и БАБХ го публикуваха. Реално. Още даже деня преди това вечерта е бил пуснат на сайта на БАБХ, но както знаеш, там е толкова трудно за намиране. Всичко сега има регистри, има информации, нали, новини. На мен е лично, честно казано, сайта ми е много труден за ориентиране, въпреки, нали, че често работим с него. И подобни неща, дори да са излезли, те ще си седат там и може никой даже да не ги забележи с месеци. Именно, а другото и нещо, ги публикувахме. Да, аз не знам защо са нужни подобни упражнения, след като такава важна информация според мен, смисъл, препарата ти зависи цяла екосхема от него. Не разбирам защо са тези упражнения, нали, дайте, моля ви, да публикуваме, да стане общо. Да, някой ходи да се моли, да. Да, не разбирам защо реално трябва да стигаме до там, а тия неща не са публични от самото начало, за да няма подобни упражнения.
Не знам, може би считат в Бабаха и в Министерството смятат, че тези неща не са така необходими да бъдат публикувани, ако някой не каже. Не знам, аз не мога да си обясня самата логика на това нещо, защото какво би могло да стане? Този списък например, седи да не да се ударя на екосхема, защото нямаш необходимите препарати. Какво толкова може да стане? Не, това, което искам да кажа, че ако Бабаха и Фонд Земеделие разполагаха само те с този списък, хайде и Министерство на Земеделието, този списък можеше да бъде даван предварително преди кандидатстването на конкретни хора. Защото знаем, че това се случва, няма какво да си кривим душата, щеше някой се да се добере, наши хора, ваши хора. И всъщност много по-малко хора щяха да имат възможност да кандидатстват по екосхемата, защото, знаеш, нали ти, просто отиваш с някакъв органичен тор, нали, да използваш и те връщат обратно. И си чао. Така че това беше наистина, как да кажа, навременна реакция, защото от страна на Бабаха и на Министерство все пак има реакция, публикуван този списък, но това е някакво поредно доказателство за някакво как се случват нещата така някак си отстрани, отпред, отгоре, но не през вратата. Иначе имаме пресъобщения, нали, кой къде ходил, каква лютеница мазал, на какви селски събори се срещал с хората. Тези неща, нали, хубаво, това е пиар на самите, как да кажа там, хората, които са публични лица в Министерство. Обаче, нали, тези работи онзи ден по същия начин бяха пуснали една заповед за така удължаването на увеличаването на бюджета на подмярка 4.1 и на 4.2 там условията се и насоките се променят. Ми аз търсих 2 часа в сайта на Министерството на земеделието, къде е въпросната заповед и тя се оказа не най-отгоре, където са, нали, най-скоро най-новите, а най-долу в някаква секция, ама така забита в един кътен зъб. Защо тази информация по то? Защо те пуснаха пресъобщение и сложиха линк към цялата страница. А то е някъде надолу. И човек просто вижда най-отгоре има едни качени неща. Още не са е качили, нищо ново под слънцето, затварям, да. Продължавам напред и чакам. И какво прави? И аз звъня в Министерство на земеделието, помолих къде е, свалих я линк. Защото това е важна информация, особено насоки за кандидатстване. Извинявайте, ама това трябва да е с големи букви сложено, линкове и всичко там, а не просто забито някъде, както и въпросния списък. Аз ако те помоля сега да ходиш да го потърсиш в сайта на Бабаха, ще се хване за главата, защото отваряш нали, сайта, там са новини, заповеди, някакви неща. То се оказва, че в регистри, в един линк, който е, да, качено е, там е факт, е публично ли е? Публично е. Ама кой ще се сети да се рови там? А това са хората, точно тези, които няма да се сетят, са фермерите, които на тях това пък им е най-важното. И поради тази причина, тази история... В новия век, новите сайтове имат търсачки и улесняват цялото това нещо. Ама ти откъде ще знаеш, че е публикувано това, ако някой не пусне и пресъобщение? Примерно Бабаха може да пусне едно пресъобщение. Публикували сме списък за еди какво си. Не, нямаше пресъобщение. Нас пуснаха съобщение, че го има и ние оттам и ние, нали, помогнахме с, как да кажа, с популяризирането на тази информация. Да. Изключително имаш чувството, дори да не е така, човек има чувството, че умишлено пуска се нещо. Публикувано ли е? Да, публикувано ли е. Ама достъпно ли е? Трудно е достъпно, честно казано. Имаш чувство, че нарочно се прави. Дори да не е така, така се създава впечатление. А това са важни неща. Честно. Съгласна съм напълно с теб. Дори не би го казвала по-добре. Нещо друго, което беше така интересно през тази седмица. Един казус, който от доста време всъщност го има, съществува. Ние пишем от време на време за подобни неща, но съвсем сега отново, даже отново на дневен ред, да, е нещо подобно. Земеделски стопани в Пазарджишко няма достъп до земите си заради арендатори, които обработват неправомерно засети общински пътища. Защо не? Появява се, още като пуснахме материала, всъщност отдолу под коментарите започнаха да пишат и други хора, проблеми има в Пловдивско, проблеми има и в други пазарджишки села, проблеми има в цялата страна.
И не знам кой трябва да следи за тия работи, обаче определено не се случва така нещата. В нашия материал сме показали какво гласи закона при подобни неправомерни действия, каква по принцип трябва да бъде процедурата. И не разбирам, нали, защо... ако не знае, дето трябва да следи за този контрол, да си го прочете, нали, как трябва да случи, защото явно не е четено и някой или си затваря очите, или просто ги мързи да отидат да проверят. И най-лошото е, че стигаме до момента, в който фермерите са в такава безизходица, че търсят медиите да разпространят проблема и да видят аджеба някой дали ще се сети да се вдигне, да отиде до това поле и да види, че има подобен проблем и евентуално той да се разреши. Защото това продължава от години на години на години на години. Да, да, да. А това всъщност е път. Той даже не би трябвало да бъде обработваема именно, земя. Именно. Остави достъпа. Нали, но тази продукция, която излиза от там, тя със сигурност не е същата, каквато е на самата нива. Нали, ама така? Няма как и да оставим достъпа, защото ти си фермер, купил си имот, искаш, нали, имаш някакви планове в главата на този имот през тази година да се случват някакви определени неща и ти не можеш да стигнеш до твоя имот, защото общинският ти път казал, че се е превърнал на поле. Ми не, аз няма да чакам някой да такова. Просто си взимам трактор и си минавам през пътя, където е пътя, през това, което е насято. В крайна сметка, как той онзи, който е насял общинския път, може да дойде да ми се скара? Че съм му смачкала посевите, които не са на правомерно място, така че просто минаваш трактора отгоре и приключваш. Е, да, ама трябва ли да има саморазправа, като има контролни органи, които трябва да следят за тия неща? Ама то саморазправата е тръгнала от преди това. То даже не е саморазправа, нали? Защото някой там е сял. Без да е редно това нещо. Така че, дали той сял, пък аз си минавам, нали? Абсурди до абсурди. Проблем солд. Фермери, ето ви решението. Еми, не знам. Просто минавайте отгоре. Какво им остава на тия хора, след като някакви местни институции пият кафе по цял ден и нищо не правят и не си ходят да гледат какво се случва? Или най-вероятно са получили нещо, за да си затварят очите? Както често се случва в тази държава. Така че, палете тракторите напред, газ! И газ! Така е. Христи... Зачертава, не искаш ли да си говорим? Или не? Не знам, честно казвам. Вече май на никой не му се случи за очертаване, защото хората, според мен, ще я карат тази година както могат. Или на старите правила, както стане, ако по стария начин се случи, ако не се случи, тая седмица се събират. Видяхме заместник министър Джиков, който обяви в Фейсбук, не през, нали, други така канали, че ще се събират с всички, които биха могли да помогнат на фермерите, викнали браншови организации, да се обясняваме как се чертае. Края на май. Хората ще жънат всеки момент. Ама има цял месец до края на времето за очертаване без санкции, така че напълно на време. Да. Сега кажи, че си саркастична, защото напоследък, когато сме саркастични и в коментарите си, в подкаста, хората приемат думите ни за чиста монета реално, а не за често. Саркастична съм. Хора, това да. Не трябва да се случва, това е по това време на годината. Това е. Не мога да бъда по-директна. Така е, тези неща трябваше отдавна да се случат и тези, които комуникират тази информация, да не говорят по регламент 628 точка линия, не знам, това не е ясна информация. Кажете на хората какво да правят и още по-абсурдното е, че те сега ще мъдрят софтуера там за село и за тези очертания, дали да се променя, защото фирмата, нали, която го поддържа, също ще да присъства на въпросната среща и софтуера ще оправя. Представи си пак той да не работи вече съвсем след... Значи тези тестове, софтуери и всичките тия неща можеха да се случват много по-отрано и като така го прочетах аз, като контра на мой материал за въпросната среща, която аз там не можах да се сдържа и
се наложи да коментирам ситуацията. Заместник министър Джиков беше пуснал втори пост във Фейсбук, в който обясни, че те били много натварени, имало ПВО по всякакви системи, неща и наредби. Да, но вие всичкото това нещо го знаехте много по-отрано и можеще да се занимаете с него. А отделно, няколко месеца тази администрация имаме чувството, че един човек тича из цялата държава, говори едно и също и пак никой не го разбира. Тоест не сте положили достатъчно усилия да обясните на хората как ще се случва това нещо, системите не му работят, ходиме, гониме министър по разни събития да го питаме кога село ще заработи. И един това път не... ни казва проблеми в село няма, след това е за по национална телевизия и казва проблемите в село са много. Или всъщност не беше по национална телевизия, беше пред народните представители. Няма значение. Излиза на друг форум и казва нещо съвсем различно. Е, работи ли или не работи село? Защото ние знаем, че не работи. Ами според мен на него му казват различни неща, защото едва ли министъра седи и се занимава лично с село, цъка там копчето и бутона, има ли го, няма ли го. На него просто са му казали нещо, за да бъде подготвен по темата, защото Христина Василева ще го причака на забора, но в съвъдите ще го попита нещо. Тоест министъра според мен е тук не е човека, който трябва да дава обясненията. Той трябва да ги дава, защото той ръководи тази институция, но в крайна сметка тези, които работят по това нещо, може би му подават и грешна информация или такава на подвеждаща и той да пита какво става село. Те казват работи, работи, е Саша заработи и точно ей сега не става. И ние все пак ходиме, питаме министър. Тоест, по веригата надолу също нещата не са много-много окей. И очевидно не се случва. И накрая заместник министър Джиков пак прави срещи, събира Яделина Стоянова, Георги Парматаров и хора от фонд Земеделие, от областни служби, и който там би могъл да бъде полезен, за да се обясняваме отново и отново с... браншовите организации, защото няма как, нали, иначе да се случи. Как се случва? Аз мисля, че това нещо можеше да се случи по един много хитър и готин начин. Освен тези клипчета, които се пускат в YouTube за село, които са супер полезни, много готини, защото са нагледни и са достъпни за всички. Тази среща да бъде излъчена онлайн, на която да присъстват въпросните браншови организации, които да си задават въпросите с конкретните примери и проблеми, които са се сблъскали техните членове и хората, да, и да които... да се вижда как се случва на практика цялото и да се нещо. Показва на компютъра, ето този проблем, ето това. Това да бъде онлайн, да бъде наживо и хората да видят всички хора. Ние щяхме да съдействаме с онлайн стрим, ако примерно никой не се сеща да влиза във Фейсбука на Министерството на земеделието. Щяхме да съдействаме с един стрим, за да видят всички как всъщност се случва. А не ние да се събираме пак. Сега браншовите организации се събират членовете, те им обясняват ми тези, които не са членове на браншови организации, какво правят. А обученията на тези, които са в земеделските служби, които всъщност на място чертаят, те имат ли въобще тази информация или те не знаят какво се случва? Просто е толкова неясно изглежда и толкова стрици маймуни ловим. Абсолютно. Аз мисля, че можем да кажем, да пожелаем една приятна седмица на българските земеделски производители и се надяваме тя да бъде по-добра, по-успешна и по-продуктивна от предишната и всяка следваща да е все по-добра. Отново емоционален подкаст, така че слушайте ни наново. Другата седмица обещаваме отново да се развихрим в онлайн пространството. Абонирайте се за нашия Viber Bot. Също така четете Дарик в AgriBG и слушайте AgriBG под Дарик. Всичко добро от нас и хубава седмица!